Коротен комплекс Аборовец стартира Държавният военен шампионат по Пуски за 2024 година. Участие в него вземат над 110 състезатели от 11 отбора. Домакин на проявата е центърът за специализирана подготовка на летателния състав на военновъздушните сили. Състезанието беше открито от началника на отдел подготовка в командването на военновъздушните сили и полковник Николай Тушев. Така, изключително ми е приятно че този шампионат наистина ще се проведе тук. Молбата ми към всички е. Условията не са достатъчно подходящи и молбата ми към всички е наистина пазете се. Безопасността на първо място, след това резултатите. Искам да пожелая на всички късмет и успех. Обявявам Държавния воен шампионат Пуски за открит. Четири са дисциплините в шампионата. Две опийски – слалом и гигантски слалом и две бегови – ски бягане и ски ориентиране. Шампионата ще приключи в петък. За военния телевизионен канал от Държавният военен шампионат по ски Боровец 2024 година Добрин Иванов и Борислав Василев.